Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Мачо Геймс и днес с Бобин БГ. Провалих ти клипа при малко. Исках да се чуе. Той ми провали клипа преди малко, обаче аз го спрях и излязох от лигата. Да, както виждате, играем League of Legends. What the fuck? А, не, играем Майнкрафт. Тук е блокче. Едно Они блокче. са тук. Ма, миньоните... What the fuck? Какво? И ти си на топ. А къде да съм? На бот трябва да си. То, че Татата е съм. нук. Ясото, оребиста киясо, не. Бате, дай ми си ли бе? Почвам барона. Макар че още не се спалнал. Ей, сега дракона ще да спални. Какво ще стане, ако още в началото убиеш дракона? Отивам при Риван. Сети съм. Иначе, ако се съберем всички, ще можем да го убием. Кой? Дракона. А. Само малко да си вдигнем левелите и можем и сами. Той дракон не знам, не е много силен. Сега. На шето я сложих бомба на главата. Браво. И яката я сваля в момента. Каката. Сваляме каката. Че, ти си мъртва. Не, аз съм мъртва. Не. Давайте първ лут. Тъпа работа. Кажи му на този гарен да се справя сам. Що ми го открадна? What the fuck? Не, ти вземаш чемпиони за ботлейн и викаш след това, ама той ми взе топа. Така не се прави. Нямам при той. В случая ти си виновен тука. Що? Ами, защото вземаш Тристана, а тя се играе ботлейн. А ти учиш на топ. По принцип говоря. Да, ама защото аз ти говоря, че той Не сме е гарен и он само с пауър вече ми взе гарена. Не сме LCS да играем топа саппорта яда Кирито, а топа да е на бота. Добре се. Йо, полшанка! Сега ще дойда на бота. Ама ето голяма кочка, бе. What? Остана е. Мастерито скача до кула и умира. То не че аз не Мъртъв скачам в си. момента. Мъртъв си. Но прибяше, какво е това твоето, бе? Да вземам ли атак спица? Не, вземи Infinity вече. Да ми купуй полшанки. Кое да взимам? Атак спид малко. Infinity Edge вземи. Няма как да го пропуснеш, давайте. Ама защото някой ми пише. Написа го вече, бе. Гарена имал лак. Дали сега трябва да се оправдаем? Показва Infinity Mage.
Infinity Match, не, Infinity Edge. Вижте моят канал долу в описанието. Добре. Ще му сложа канал в описанието. Дано то идиот не. Абонирайте се за мен и за него. Ама първо казва тебе. Ей. Шш. Рай, абонирайте се за него и за мене. Няма помощ за тебе. Какво каза, че нямало? Няма първо за тебе да се абонират. Чай. Кой? Казах повече за мене. О, тия пак няма джунгъл. Като една игра. Джакса. Ох. Дай! Леш. Ги направихме. Помоги. Но... Аз какво да направя, че игра от начало? Не да играеш от началото. Що? Страх да Защото си си ще про. бием бързо? Да. Искам да се забавляваме повече. Сега ще гапим. Но не. Оле боже. Аре, хвали го бе! Сега той ще умре. Аре, давайте. Дай, ашето. Газ? От кула. Аре, бабата, бе. Майка ти шеба. Сега той ще умре. Джок. Уф. Омръзна ми да играя с такива хора. Дет не знаят къде се намират. Сега дай на тази абу. За мен си е добре. Топа ли е най-пушната линия? Така Одир започва да ми харесва. Като има повече атак спирит. Малко ще пофаня от джунгъла. Не бе, так ли си остави? Сега ще видиш Сензалов, отивай да си дефиш лейна. Аз като тям там само умирам, човек. А ще ето 9 левел, аз 4 какво да правя? Ей сега пак ще ме убие и ще... Сега пак ще умреш, да. Медо, аз това ти викам малко пъти да пофаня в джунгъла. Мен не е мой страх от тебе, бе. Той не е като мене, той е про. Чакай сега катата.
Ела тука. Кой ти еба? Нека ми Ти ще... помогаш ли за ше? Дракон? Дракон? Не. Почивай си, нали, иначе. Почивай, Боби. Аз и сега ще дойда. Аз си зал. Убий го. Давай, и тая. Не! Как? Какво? Но... Толкова тази тунираме... О, не! Мара бе, ясо бе, да. Пах ти бокуха. Си вземам ботуши. Вече трябва да се придържам към айтимите. Аз на топа не съм ганквал, бе. Всички Вау Мастър. Той какво иска да каже? Мале, аз искам да кажа, че то телепорта му се развали, да. Това беше едното. И че то попада. Сега това ще иде откъде изгрясвам. Да се взема Red Bull. Айде бе, Гарен. О, няма къде да иде. Майка ти шева си се. Остана? Точно. Трябва ми бу. Къде си тръгнала, бе? Да, бе, окей. Тая ще не спира само тук да ме... Не мога фарма, човек. 12 милиона. И то се взел жабата. За първи път. Ама ти... Ти що беше сад него? Добре, ще питам. Не знам. Или не ти се говори? Не, че не ми се говори, просто... О, фриред. И аз за тях съм в момента фрикил. Боби, внимавай. Оля ще реколна. Не, че се за дракон, май. Боби, ела. Ама аз съм на малко. Да. Не! Аре бе! Браво бе, Ясо! Браво бе! Така се прави бе! Браво бе! Супер! Супер го направи! Бах ти пичо. Ако не беше той? Ако не беше той, щяха да взема дракон. И щях да се загубя двата бафа. А за това аз трябва... Оле, и двамата са ми толкова леснички. Стънна ли ашето, знам, че умирам.
Аз винаги като скачам ставам. Що ще отива тук, бе? Защото там има най-много хора. Двама. Е. Да. Сега ще да кажа хайде брако. Хайде какво? Хайде брако. Айде. Иначе, ако си взема Spirit Guard Year, ще бъде много бед. Гаден лут. Я виж кой видях. Гледай как насира. А ще ето ли, бе? Да. Флашна са и са хелна, защото хела дава и мувен спид. Знам. Ман бе. Баташи. Аз на къде отивам? Оле, и двамата ще ги убия. Толкова ли сте слаби, бе? Бахти. Посраха целия само насред. Охо! Катата ако ме види... не, няма да ме види. Не дей. Какво се трудното? Кой е по-бърз? Аз ли? Отивай на бот. Аз съм по-бърз от тебе. Аз съм. Аз съм 115 мол спид. Айде, давай. Вземай ги тия миньони. Ангел ми... ще е тук. И какво? Аз на 6 е по-назаде. Не знам за какво обаче на Ясо тази игра нещо взе да достигвам бая много. Кой не са фука тая? Ха-ха-ха, 0 с 4 въз 1. Аре, 0 въз 1, бе. Няма да ма би. Няма, може да ма барне всъщност. Ма тя на тебе ли ти пише само? Не, тя написа слабаци, нали? Вика 1 въз 4 скача. Мисъл, тя беше сама, а ние бяхме 4, аз. И аз като бях... Аз като бях 6 лева, тя като беше 10 аз може да кача, но... Не може да кажеш, че едно, защото тя е по-голям левел от теб, следователно тя фарми повече от тебе. Не, човек, просто по логиката на таз. Майко! Давай, газ! Тя ще пукна главицата. Това вече ще е лично. Аз
само вървя и обирам бъфове тук. Аз много си мога да им влезна в базата. Аз много изи мога да им влезна през базата. Вътре в базата, не през... Че като не искаш няма да влезеш. Не. Брат, мастерито ще да го убия. Аз имам 4000 голтове. Браво. Ще да направя един дракон, че е такъв и баланос. Да дойде ли аз? Не, аз мога и сам. Ти далко на вече взели го е? Да, отдавна. Това е Одир, бе. А? Това е Одир, не е някакъв джангъл. В смисъл всички го мразят. И даже и не искат да го играят. Аха. Какъв Underground, бе мой. What? Ще да го убия. Сега вече ще го убия 100%. 100 яйка. What? Защо? Барон? Ще взема и малко армор. Какъв барон, бе? Ще си взема меджи верзе за ката. Защото и тя не прави някакъв демидж. Армор имам, хелт имам. Помощи му вчера. Ай, бог, да не биде... Колко говориш в този клип, бе? Наистина ще ми трябва армор. На теб не ти трябва армор. Сега това ще го сменя дете долу. Да, на мен ми трябва левел. Само това да ми е вземал пак джанглата. Ще го спукам в бой. Сега ми е много интересно. Как ще ме убият? Като се имаме предвид, че всички бягат само от мен. Ако са петимата... не... Ако са оляхте. Ката ма гони. А защо те гони? Трябва ти да я гониш. Трябва ти да я гониш. Не ти трябва да я гониш. Аз съм тя е 11 лева, аз съм 10. Какво? Ето това бях 9. Аре, убий ма. Ката и мастер скачат на Гарен. Гарен ще убие Ката. Те направят саренца. Бебе. Изи. Това беше бахти лесната игра. Айде хора, това беше от този клип. Окей, това беше всичко от мен за днес. Надявам се да ви е харесало клипчето. Абонирайте се за канала. И за неговия канал, добре. Ай, дай ми креве, човек! Коментирайте, споделяйте клипчето. Дайте палчета, ако ви харесва, естествено. Окей, абонирайте се ако искате още. И това беше всичко от мен. Чао!